Първо, добре дошли на всички. Благодаря, че ни уважихте. За тези, които не ме познават, аз съм Петя Маринова и съм управителя на Дома за спокойни и достойни страни Свети Мариовски. Благодаря ви, че дойдохте да споделите с нас откриването на този дом. Той е направен с много любов за нашите родители, близки, приятели. Приятели казвам, защото всички ние рано или късно ще остареем. И ще имаме нужда от такова място, което е направено с желание, много с грижа. Естествено, че приемаме рани депозити за бъдещи периоди. Който иска, няма проблем, ще му забавим място. Искам да благодаря на много хора, които ми помогнаха в това начинание. Първо искам да кажа няколко думи. Малко се притеснявам, защото ми е много емоционално днес, защото е много важен за мен този ден и нямаше да се случи, ако не беше помощта на всички хора, които ми помогнаха. Искам да благодаря на всички приятели и партньори, които им в това начинание. Искам да благодаря на строителя Иван Давидков, който ме изтърпя в моето прохождане в строително-ремонтните дейности и заявявам най-отговорно, че няма да е първият ни проект заедно. Защото имаме още други проекти в тази сфера. Искам да благодаря на екипа си, които смятам, че са доста отговорни хора и ще дадат всичко от себе си за грижа за хората, които ще дойдат при нас. Домът е направен по всички здравни и социални изисквания. Разполага с 61 стаи, за 61 души е капацитета пълния. Разполагаме с бойни единични стаи. Екипа ни е съставен от професионалисти, така че сме готови и оборудвани да започнем, т.е. да приемаме бъдещите си потребители. Сега мога да дам думата на отец Спас, да запреминем вече към свещичките. Отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите.